Добро утро! Тази сутрин отиваме към един храм, който просто ни... Много голям. Да, много е голям. И го видяхме още като влизахме от самолета, като една статуя. Изглеждаше брутално и просто трябва да отидем да го видим. Влязохме в този парк и сега се отправяме към първата гледка. Взехме си чадър под наем. И ето можете да видите. Ето тази е гледката, която видяхме, като слизахме от самолет. Сега ще се чуем дали да стигнем до самото нещо. И се катерим по един баир на не знам колко градуса, е доста. Но има още малко, така че май ще отидем. Джапанетките ми се отпуснаха и ми бягат краката. Влязахме вътре и ето сега ще ви покажа, бейби. Ела да покажем нашата любима част от храма на Бали. Вентилаторче, много, много важно, защото тук е само нагоре изкачване. Ето сега ще ви покажем малко музика. Дойдохме малко да си хапнем и да пинем кафенца, айс лате, защото навън е много топло. След темпъла там беше много топло и много изкачване и ние се криеме от слънцето, за да не ни изгори. И тук пихме по едно айс лате. Тук е два климатика работят, само те си знаят, че работят, като нашия в къщи. Обаче сме си взели един куп сандвич. Сега ще му направим тест. Изглежда много добре и после трябва да бързаме, за да се чекаутнем, за да ходим в Убуд. Пътуваме към Убуд. Качваме се. Пътя е много хубав, времето е много хубаво. Музиката е топ. Един път е музика. Ще се слушаме на хитачки и след един час някъде трябва да сме към Убуд. Чекваме се в момента на рецепцията и искам да ви покажа какво има. Много яко! Като цяло място е уникално. Малко трудно го намерихме, да, шофьора ни малко трудно го намери, защото е по някакъв черен път, буквално е в джунглата. Отиваме към вилата ни. Сега да видим къде ще ни заведат. Нямам търпение да се чекинем. Малето има много вилички. И сега ето е нашата виличка. Влизаме. Имаме си тук напълно оборудвана кухня с всичко, която няма да ползваме. Гледалцата ни. Ето ни банята. Така, тук си имаме телевизорче. Ето ни го басейнчето. Супер е. Ще се топнем. И до нас е дивата джунгла. Баш джунглата и там има кокос. Еха. Я затвори само да не се качват някакви буби. Ето ни е
И спалнята. Ехо! Хай! Де пристигаме, беби? Monkey Forest. Мен много ме е страх да не ми изкуши някоя маймуна, не знам, притеснявам се, но мисля, че всичко ще е наред, така че хайде. Ей, тук има рибки, кой вижте. Ние си имаме и в хотела, де, ама и някакви, тия са страшни статуи. И това е страшно. Влизаме в Monkey Forest и ето ги първите маймунки. Еха! Много е важно да не гледаме маймуна в очите, така пише в интернет. В TikTok, така го гледах. Преди малко тази маймуна хвана една жена за косата, едно дете я удари и беше доста неприятно. Обаче... Виж ги колко спокойно си седят, беби. Да, спокойни са. Беби, не го гледай в очите, тръгвай. Супер! Снимай майката с бебето. Сам да не ми скочи нещо на главата. Така че... Хайде да ходим. Това прилича на Monkey Cave, не знам. И сега минаваме през него и слизаме към другата част. И... тук има още маймунки. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner. Тия нещо си похапват маймунките. Май си хапват. Не знам. Банани си хапват. Божки. Колко странно е да банани. И малки зъбчета имат. Правим се, хапват и царевичка. Аз си мислех, че хапват някакви странни банани. Явно царевичка си похапват. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today. Чакай, беби. Снима ли го това? Една идва с майка и беби. Искам да ви представя моя Spirit Animal. Ето го моя Spirit Animal. Мале, тя ще падне ли да го? Тук има едно ситно маймунче. Там има една мама маймун с едно съвсем малко маймунче. I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist. Искам само да снимам на Dreams маймуните she'll гората. never keep. I sip my coffee, miss my cue. Ето тук може да им видите паметниците на някои маймунки, които са починали. Ето имат Те си си, имат гробище. имат си гробище, има по-стари, такива, които по-отдавна са починали. Ето тук Нимаде Деблу е починал 2004. Как си ги познават? Кое? Коя маймуна кога умря? Коя е? Да. Ами Знаят, не че знам, умряла. познават, че имат мъжки, женски, знаят когато им се роди някоя. Да. Преди ми вика I wanna be like you To run like you Like a human too. Схватка на две маймунки. Едната е намерила една пластмасово шише от някъде и другата смята, че това е най-якото нещо, което някога е съществувало.
И сега е битката за пластмасовото шише. Ами, хареса ми, леко да не паднеш при рибите кой. Хареса ми Monkey Forest. Да, experience. Слава богу, не ме нападна никой маймуна за момента, да се надяваме, излизаме вече, но да, хареса ми, бих му дала 8 от 10, защото ми беше страх. Правим тест на... Да. Приключихме с Monkey Forest. Тук сме точно до Monkey Forest. Толкова сме че там е мънки. Тук на отсрещните покриви има мънки. Толкова сме до Monkey Forest. И ще правим тест на pineapple, маракуя. Това е уникално. Уникално. Чакай, ако няма да говориш, ти да говоря. Не съм го включил. Така и тук можете да видите даровете, които си оставят долу. И някой много обича да ги гази, да ги мачка. Не съм аз, да кажа. Ето, бейби отива за фуд масаж. Ей, тук седни да ме наблюдаваш от ъгъла. Как беше масажчето, бейби? Масажчето беше страхотно. Капе тук, внимавай. Масажчето беше невероятно за цели 9,50 лева. Да бъдем точни. 4 евро, не знам. Мега. Сега отиваме да хапнем суши. Дохме в едно тикток място за суши. Имаме си тюна рол, салмон рол и чикън криспи рол, като няма да познаете цените на тези неща. Това е 11 лева, това е 8 лева, това е 7,50. Enjoy! Прибрали сме се вече в виличката ни. Аз трябваше да вдигна едно обаждане, имах една работна среща и си правиме всяка вечер 40 минути обработка на днешния влог. И това е. Ето сега го приключваме и лягаме да спим, защото сме утре на На басейн!